Добро утро от тази неделя от 2020 година, януари месец. Часът е около 7:30 и тръгваме посока Ботев от хижа Плевен. Времето е тихо, момчетата се обуват. Температурата е около минус 10, минус 12 градуса, но не се усеща студено. Надяваме се късмета да е с нас и следващото включване да е от билото на Стара Планина. Чао! Пристигнахме края на ски писта над хижа Плевен, качихме се над мъглата. Малко са думите, които могат да опишат изживяването, което изпитаме в момента. Пред вас може да видите зад стената връх Ботев. Надясно от нас посока връх Жълтеци Костенурката, за да се качим на зимната маркировка. Следващото включване преди въжето. Чао! Добро утро! Мина около час и 20 минути откакто тръгнахме от хижата. Достигаме съвсем близко до въжето преди качване на билото. Пътеката започна да стана оскъдна. Температурата падна, но почти неосъзнаем вятър и продължаваме напред към върха. Гледката е феноменална. Там се катери отдолу. И така. Следващото включване по въжето или над въжето. Чао! Здравейте, стигаме най-стръмната част, която ще ни качи на билото, но по първи изгледи бавно-бавно, няма опасност, няма големи заредени участъци. Времето е жестоко. Зад нас е истински рай. Може да се качаш по-полар, няма нужда от връхни дрехи. И продължаваме напред. Кажете за камерата нещо! Е, как чува се, как? Достигаме най-стръмната част на прехода. Условията са палави. Фирновен сняг, на места се потъва, на места лед. Ето може да видите, копките са сериозни, обаче въпреки това трябва да се стъпва уверено и да се натиска, защото може да стане беля. Следващото видео отгоре след въжето. Чао! Здравейте! Почти сме на билото. Вятъра се усили, но температурата остава позитивна. Срещахме други алпинисти и хора, които слизат надолу. Котките за сега не могат. Атмосферата е жестока. Трябва да видите за какво става въпрос. Върха е доста по-близко. Грубо на час и половина сме от върха, така че това не изглежда оптимистичен. Хората идват отгоре. Здравейте! Ето го и стан. Дръси ако трябва. Финален заход. Здравейте! Финален заход към връх Ботев. Спомени от лятото, когато направихме успешно ком еминет с колелата. Тук беше едно от най-невероятните спускания. И долу ни гориха сигурно 10 кучета. Беше незабравим момент. Може да видите пред вас, долу в ниското заслон Ботев. И нагоре зимната маркировка за върха. Може би около час и малко ни делят от заветната цел. За сега времето е добро. Хайде, чао! Здравейте! Последен заход към върха. Може да видите, горе се вижда станцията. Времето е много хубаво. Гледка към Рила. Пирин се вижда отзад. Продължаваме напред. Надяваме се скоро успешно да стигнем на върха. Здравейте от връх Ботев. Успешно се качихме на върха. Няма други хора. Денът е неделя. Датата забравих. Януари месец 2020 година. Времето е невероятно. Температурата е около минус 9, минус 10. Пейзажът е невероятен. Просто не съм сигурен какво да кажа в този момент. Страхотни котки свършиха работа. Имаше доста тегави участъци. Стан отиде да търси супа и чай. Почивка и ще се отправим обратно.
Хайде, чао!